Добър вечер, гледате новините на телевизия Черно море. Красиво зелено пространство е оформено в двора на Франкофонския център във Варна. Днес то беше официално открито в присъствието на френския посланник у нас, негово превъзходителство Ксавие Лепер Дюкабан. В двора на Франкофонския център във Варна е оформена красива градина. Цветя, дръвчета, зеленчуци и билки внасят цвят и зеленина сред заобикалящите ги сгради. Градината е създадена със съвместните усилия на Алианс Франсез Варна, Френския институт и ученици от 4 варненски училища. Йордан Йовков, Свети Климент Охридски, Малкият принц и Международното френско училище Шарл Перо. Децата са 8-9 годишни. Добър ден, бонжур! Целта беше да направим този паркинг по-гостоприемен, така че посетителите да влизат тук с настроение. Този проект няма само декоративна цел, но и педагогическа. Проведохме за децата учебно ателие с специалисти от градински център, за да се научат на общуване с природата и да усвоят основните екологични ценности. Това пространство е плод на доста дълъг период. От инициирането, предварителната подготовка, процеса на реализирането и стигнали до днешния ден, където правим официалното му откриване. А как реагират посетителите, когато дойдат тук и видят освен цветя, насадили сте зеленчуци, подправки, какви са реакциите им? Реакциите бих могла да ги обединя под думата изключително положителни, които граничат с изненада, че подобно пространство би могло да съществува в сърцето на Варна, на възможно най-необичайното място, т.е. паркинг за коли на учреждение. Мястото носи много положителни емоции. Тук освен цветя растат домати, краставици, билки, има маслинено дравче и киви. За напояването се използва специално създадена екологична система, която събира дъждовна вода. Това е повече от градина, е наречен съвместният проект. Освен зеленото пространство е освежена фасадата на сградата, а стрийт арт артисти от Варна и Пловдив са изрисували стената срещу входа, която изобразява френското метро. 7 магистрати от Австрия, Италия, Хърватска, Германия, Унгария и Румъния гостуваха седмица на колегите си във Варна в рамките на обменна програма на Европейската мрежа за съдебно обучение. Домакин беше окръжният съд. Гостите посетиха още районния и административния съд, разгледаха помещенията за разпити на деца, така наречената синя стая. По покана на ръководството на затвора във Варна посетиха затворническото общежитие от открит тип в село Разделна. В края на престоя си гостуваха в регионалната дирекция на Държавната агенция за закрила на детето. Преди да отпътуват, гостите подчертаха чудесните си впечатления от работата на съдебните институции във Варна. Днес започна най-голямото черноморско военноморско учение БРИС 2016. В него участват над 25 бойни и спомагателни кораби и катери и над 1700 души личен състав от военноморските сили на България, Гърция, Румъния, Турция, Испания, както и втора постоянна група противоминни кораби на НАТО. От 8 до 17 юли военноморските сили на Република България провеждат национално военноморско учение БРИС 2016, отворено за участие на военноморските сили от страни членки на НАТО. Учението е насочено към усъвършенстване нивото на подготовката на личния състав на военноморските сили по планиране и провеждане на морска операция в коалиционен формат и издигане нивото на координация с правителствени и неправителствени организации и институции при реакция на кризи и защита на населението. В БРИС 2016 участват над 25 бойни спомагателни кораби и катери и над 1700 души личен състав от военноморските сили на България, Гърция, Румъния, Турция, Испания, както и втора постоянна група противоминни кораби на НАТО от силите за отговор на Алианса. В учението ще се включат и два вертолета на военноморските сили, самолет от патрулната авиация на САЩ, два самолета от българските военновъздушни сили, представители от сухопътни войски, 19 държавни организации, институции и ведомства от 4 министерства, местни органи на управление и неправителствени и частни организации. Щабът за контрол на учението е пунктът за базиране в Бургас. Пожар на 16-я етаж на жилищен блок във Варна се размина без пострадали хора, но затрудни пожарникарите. Инцидентът е станал малко преди 2 часа през изминалата нощ на улица Морска сирена, съобщиха от полицията. Огънят тръгнал от тераса на апартамент. На място
са били изпратени 3 пожарни автомобила и един спасителен. Действията по гасенето на огъня са били силно затруднени поради неизправните вътрешни пожарни кранове на високата сграда. Намиращите се в апартамента хора са били евакуирани. Близо 1 милиард лева е достигнал оборотът в търговските обекти по Черноморието, сочат данни на Националната агенция за приходите. Това е с над 200 милиона лева повече в сравнение с същия период на миналата година. В последните седмици НАП, МВР и митнически служители започнаха контролна кампания в населените места по крайбрежието, която ще продължи без прекъсване до края на туристическия сезон. Близо 1 милиард лева е достигнал оборотът в търговските обекти по Черноморието, сочат данните на НАП. Това е с над 200 милиона лева повече спрямо същия период на миналата година. В последните седмици НАП, МВР и митнически служители започнаха контролна кампания в населените места по крайбрежието, която ще продължи без прекъсване до края на туристическия сезон. Над 500 данъчни инспектори наблюдават за отчитане на обороти и издаване на касови бележки, както и за движението на рискови стоки, включително алкохол и тютюневи изделия. Под постоянно наблюдение са подложени борси и тържища в близост до курортите, като там дежурят денонощно служители на фискален контрол. Първите резултати от кампанията са значителен ръст на отчетените обороти и драстично покачване на фактурирането на едро към туроператори и търговци, работещи в курортите, сочат данни на НАП. Министерството на енергетиката сключи договори с газоразпределителни дружества в страната за газифициране на жилищни сгради като мярка за енергийна ефективност. В рамките на проекта, финансиран с 20 милиона лева от Международния фонд Козлодуй, ще бъде възможна замяната на отоплителните системи на жилищните сгради с такива на природен газ. С отпуснатата безвъзмездна помощ се поема 20% от стойността на проектите за подмяна на отоплителните инсталации на домакинства с такива, захранвани с природен газ. За осигуряване на собствения ресурс от 80% домакинствата могат да се възползват от преференциалните кредитни продукти на две банки, които се разработват специално за този проект. Очаква се реализацията му да намали емисиите парникови газове с 70 000 тона годишно. Икономиите на електричество се оценяват на 142 000 мегаватт часа. Годишните икономии на разходи за домакинствата се оценяват на 1 милион и половина евро. Достатъчно е клиента на газоразпределителното дружество само да заяви желанието си да ползва средствата по проекта, след което самото дружество подпомага потребителите при попълване на документите и поема всички дейности по изпълнението. Средствата са разпределени така, че да обхванат в максимална степен цялата територия на страната. Новините от света. Директорът на ФБР Джеймс Коми заяви, че демократическият кандидат за президент на Съединените американски щати Хилари Клинтън не е излъгала ведомството за своята електронна кореспонденция като държавен секретар и не е нарушила закона, предадоха Reuters и ДПА. Коми каза пред комисията в камерата на представителите на Американския конгрес, че няма разумен прокурор, който да повдигне обвинения в престъпление срещу Клинтън за това, че тя използвала частни сървъри за имейлите си, докато е била държавен секретар. Още от света вижте в следващата хроника. Петима полицаи са убити, а други 7 са ранени при стрелба по време на протест срещу полицейското насилие в Далас, щата Тексас. Няколко от ранените служители на реда са с опасност за живота. Директорът на полицията в града Дейвид Браун потвърди, че са стреляли 2 снайперисти, които вече са задържани. През изминалото денонощие в много американски градове избухнаха протести заради убийството на 2 чернокожи от полицията. Британският вътрешен министър Тереза Мей и Андреа Летсъм, която е държавен министър по въпросите на енергетиката и климатичните промени, са двете кандидатури, от които британските консерватори ще избират на есен приемник на Дейвид Камерън, предадоха световните агенции. Руският президент Владимир Путин подписа спорният антитерористичен закон, прият от долната и горната камера на руския парламент в края на юни, въпреки критиките от страна на опозицията и сериозните опасения, изразени от руския телеком и интернет компании. Новият закон, който Едуард Сноуден нарича нов руски Big Brother закон, е насочен към тези, които са замесени в организирането на международен тероризъм, неговото финансиране и необявяване, т.е. към хора, които са знаели нещо, но не са го съобщили. Тежка катастрофа е станала около 15:30 този следобед на автомагистрала Черно море, съобщиха от полицията. По време на движението си в посока Варна, 18-годишен водач губи контрол над автомобила, преобръща се и напуска платното за движение. Той е тежко пострадал, откаран е незабавно в болница с множество травми. Преминаването през магистрала Черно море в посока Варна не е ограничено, препоръчва се шофиране с повишено внимание.
Повече от 100 картини на големия майстор на морския пейзаж Георги Велчев ще бъдат показани в Националната художествена галерия в София. Изложбата ще бъде експонирана в залите на първия етаж от 14 юли до 28 август, съобщиха от дирекция Култура и духовно развитие на община Варна. Платната на големия художник ще бъдат обединени с мотото Георги Велчев, класик на морския пейзаж, и ще се представят от Националната галерия, Художествената галерия Борис Георгиев Варна и нейният филиал Художествен музей Георги Велчев. Изложбата в Националната галерия е първото мащабно представяне на художника в София след неговата смърт през 1955 година. И през предстоящите почивни дни остава в сила забраната за плажуване в района под Шокаровия канал. Въпреки, че през последните проверки водата е била с добри показатели, ще се чака повторна чиста проба. Очаква се новите резултати да са ясни в края на другата седмица. До тогава офицерският плаж ще продължи да бъде забранен за къпане. Това е единственият плаж във Варна и курортите с лоши показатели. Много вода, плодове и зеленчуци, сянка и добро настроение спасяват варненци, докато са на работа в жегите. Най-добре обаче се чувстват онези, на които морето им е до колене и не се застояват в офиса. Вижте. Лятото е жадуван сезон за почивка за всички, които могат да се докоснат до морето само през отпуската. Крайморските градове обаче не могат да си позволят този лукс и всички вкупом остават на работа. Как обаче се спасяваме от жегите, докато дори да се изкъпем в морето, пак е част от длъжностната ни характеристика. Като спасителите, например. Отиваме при тях на плажа, но те не желаят да говорят пред камера. В съседство мъж продава сладолет и той не желае. Всички те обаче казват, че само пиенето на вода ги спасява. Търговци на различни стоки на открито обаче се чувстват добре на сянка под дърветата. Имаме много чадъри, които можем да си отваряме, носим си бутилки с много, много студена вода, ледени, замразяваме, които да се топят през целия ден. Също така имаме и склад отзад, който е прохладен, където можем да се скрием, ако стане много топло. Големи липи, от изгрев слънце до залез, не до залез, до 2 часа е хладно тук, не се разваля продукцията. Аз ставам рано, в 7:30 започвам работа. Тук привикнах и клиентите да идват, докато е хладничко. Жегата изморява повечето продавачи на Централния кооперативен пазар във Варна, както и екипите на градски транспорт. Не всички шофьори и кондуктори са на работа в компанията на Климатик. Ами погледнато като смяна, тя започва сутринта рано. От порядъка на 6 часа, за това, че то е хладно до към 10 часа. Първа смена е до 2 часа, втора смена е след 2, за това, че горещия период за едните 2 часа, с другите 2-3 часа, некъде така, понася се по някакъв начин. И тъй като разхлаждането в морската вода е чак през уикенда за тези работещи, всеки намира алтернатива, за да се чувства спокоен в жегите. А ако случайно пък ти стане лошо, шефа ни винаги ни помага, винаги се обаждаме и той идва да ни вземе, ако има нещо. Работата си е работа, през зимата си човек се облича по-топло, през лятото си излиза по-хладно. Всичко е въпрос на нагласа. Един обича студения период, друг обича по-топлия, нали, по-добре се справя, по-добре му понася организма. И после вече, като се обърне слънцето от запад, почваме сладолеят, краставичка ще си обелим, водичка повече ще пием и така се спасяваме. Не бива да забравяме и две важни неща. Всяко излизане на топло след дълъг престой на хлад сгъстява кръвта, променя реакцията на организма на температурната разлика. И още, дори и на работа, морето е твърде близко. На запитване на зрители, защо някои климатици не работят в автобусите, въпреки че ги има, от дружеството отговориха, че шофьорите са длъжни да ги пускат и призоваха гражданите да подават сигнали, ако имат проблем в това отношение. Оттам добавиха, че е най-добре да се подават писмени сигнали през електронната поща, за да се проследи детайлно проблемът, който е посочен и да се отговори също писмено. И в края на емисията на същата тема, в жегите сладолет се полага и на животните в зоопарка. С различни плодове от него хапват най-често мечката и маймуните. Наш екип беше там. Вижте.
Любовта към животните облагородява децата и отваря сърцата им към добро. Обикновено послание със скромно съдържание, но твърде важно значение за нашето общество, в което случаите на агресия сред подрастващите зачестяват. Припомниха ни го Иванка Стоянова, директор на зоопарка във Варна и нейният екип, които и в летните жеги намират начин да ободрят животните. Лятно време на маймунките специално даваме сладолед, който приготвяме ние като ледени близалки и ползваме и някои от които са по-близки до ледените близалки, които правим ние, които нямат разни консерванти. Ето, тук. Абе, те се имат и се разхождат с клечката. Ама сега ви срещате. Значи много интересно да ви правят с... И докато двете маймунки се наслаждават на разхладата, тези от съседната клетка вече се вълнуват, защо няма и за тях. До сущ като при хората, просто не се прикриват. И в момента завиждат, че другите ядат сладолед, а за тях няма. Но на тях ще даваме по-късно и това е тяхната вълнение. Сладоледът не развълнува най-новия обитател на зоолката във Варна, камерунско козле, което е новородено и останало без майка. Зооинженерът го прибира всяка вечер от дома си, защото сега той е неговата майка. Всички го гледат наравно с мене, всички го вкъщи обичат животни, хранят го, редуваме се и понеже имам си кученце вкъщи, играят си с него. Ще направим всичко възможно да се грижим за нея, за да порасне и много голямо козленци. И така с името Надежда, с надежда, че ще порасне. И ако за голяма част от нас посещението в зоолката е само повод за забавление, за екипа, който работи там, общуването с животните, любовта и благородството трябва да се предават на децата при тяхното възпитание. Когато нещо не ми е наред, нещо имам някакво притеснение, излизам и на разходка и просто живвам. По съвсем друг начин. Не знам, може би това е и трябвало да работя. Нали, на по-късни години дойдох да работя, но това осмисля живота ми. Зоопаркът във Варна работи всеки ден без 1 януари. Екипът на телевизия Черно море очаква вашите сигнали на редакционните ни телефони 052-303-306, вътрешни 121 и 117, както и на имейл адреса ни news@черно-море.tv. Така се разделяме. Останете с програмата на телевизия Черно море.